Добър вечер на всички. Това е последната лекция от портфолиото на тестинга на портфолиото на Winebox. Ще завършим с сладки, приятни десертни неща, както подобава на една прекрасна вечеря. Аз съм Галина Нифоро, винен консултант, менеджер на фирма Енорома. Това е Сидония Радева, шеф. Известна е с нейния собствен ресторант и с представянето и в Lord of the Chefs. Едно страхотно вино наистина ще имате възможност да опитате на този тейстинг. Това е виното Бен Рее от сицилианската изба Дона Фогата. Може би е добре да ви кажа няколко думи за самата изба, за нейната история, ако вече отвън не са ви разказали, съвсем накратко с няколко думи. Няма защо да ви убеждавам в качествата на италианските вина, в тяхната история, но наистина тук при Дона Фогата се срещат историята на Сицилия, толкова интересна и толкова така бурна, героична дори бих могла да кажа, с един суров и по-нестандартен климат и теруар на Сицилия. Защо това е така? Избата Дона Фогата се намира на един сицилиански остров, където почвите са вулканични и наистина са доста бедни на органични вещества, но за сметка на това тази вулканична минералност ще се придава и във виното, което ще дегустирате и което ще опитате. Избата съществува от 23 години. През 1983 година, след 150 години, тя е закупена от Джакомо Рало, от неговото семейство, и до сега се управлява от него. Като фамилия Рало разчита и управлява самото имение така по много устойчив начин, подпомага всякакви проекти, които са насочени наистина към устойчивото развитие на Сицилия, и смея да кажа, че наистина успява. Бен Рее от арабски означава син на вятъра, защото на остров Сицилия наистина ветровете са изключително бурни, теруара е много каменист, много труден въобще за работа и всички тези неща вие ще ги видите в самото вино. Откъде води името Дона Фогата? Не знам дали отвън вече ви разказаха, но това е една интересна история, която датира от 1800 година, когато италианския крал избягва от войските на Наполеон и неговата съпруга всъщност, Каролина, се скрива в Сицилия. Това дава така, вдъхновява художника на етикета и всъщност той нарисува една жена с развята коса, символ на тази бягаща жена, което в превод всъщност означава Дона Фогата. Да се върнем към виното, което ще дегустираме сега. Това е едно десертно вино от сорта Дзибибо, така го наричат в Италия, в Сицилия. Всъщност това е мускат до Птигрен, александрийски мускат, който е изключително подходящ за десертните вина. Алкохолното съдържание е 14,5. Едно нормално, мисля, за десертно вино. Виждате, че виното е изключително интересно и само говори за себе си, още разклащайки го в чашата и виждайки прекрасния кихлибарен цвят, на който всички може да се насладим. Вдишвайки виното, първото нещо, което изпъква, това са кайси и праскови, много финни, много нежни. Разбира се, когато вдишаме повторно, ще усетим и нотките на мед, на зрели форми, на акация. И разбира се, всичко това
завършва с един много прекрасен комплексен вкус, който е много добре балансиран с много изящна мекота. Виното е добре да се сервира при 14 градуса. Нека сега да пробвате и нашето кулинарно изкушение, което Сидония е направила. Тя ще ви разкаже как съчета самото вино, защото в нейния десерт има и глътка от това прекрасно вино и ще видите как добре подхождат двете неща. Основната идея е, че десертното вино се консумира с десерт подходящ. В случая това вино чудесно се връзва с десерт, който е приготвен с сирена. Било тип крема сирена, маскарпоне. В случая съм ви приготвила комбинация така от различни вкусове и текстури, като в случая имаме база чизкейк, която е с смокини. Също така в самия крем е използвано и от това вино. Много е хубаво, когато приготвяте кремове за аромат, да използвате качествени вина, защото все пак това дава завършка на вашия десерт. Абсолютно. Или съответно ястие. И още повече открива аромата и вкусовете на всички други продукти, които вие използвате. В случая това е нашето предложение. Опитайте наистина, защото десертът е страхотен и много добре подхожда с виното. По принцип тези десертни вина много добре подхождат, дори да се пият от само себе си, като един прекрасен дежестив завършек на вечерта. Много добре подхождат с фоа гра, с гъши дроб, с по-ароматни твърди сирена, с италианска рикота също добре подхождат. И разбира се с финни десерти на базата на сирената, както всъщност Сидония е съчетала в този десерт. Виното отлежава 3 години в специални дъбови бъчви. Нали, това е също много важно да се подчертае. 3 години. Не, от 15 до 20 дни. Не на слънце. Стои на сянка, но при топли условия. Да, и на изпаряване на водата от гроздовите зърна. Така че има много различни видове десертни вина. Токайските вина, например, са също една много интересна категория, която би трябвало хората да ги познават и да ги предпочитат за един хубав завършек. Токайските вина са бутретизирани вина. Те започват своя живот и своята популярност 200 години преди Шато ди Кем. Значи някъде това е вино на вината. 1650 година всъщност започва производството на тези вина. Като всичко става по случайност, както повечето хубави неща се случват, тъй като турците навлизат в Унгария, закъсняват да оберат реколтата. Гроздето престоява 2 месеца повече, но производството на едно такова вино всъщност се оказва феномен буквално. Всяко едно десертно вино, според мен, трябва да се разглежда отделно. На Балканския полуостров също има други много интересни вина. Винсанто от остров Санторини. Там използват обирането на гроздето, след което повече от 20 дена престоява на открита площадка, по същия начин да може да се изпари водата и след това се винифицира. Там също климата е доста и теруара е много интересен, вулканична е почвата, остров Санторини е вулканичен остров и това допринася за една много хубава минералност на вината и в никакъв случай тази сладост не е така да дразни, напротив, много добре подхожда. Има много хубава киселинност, използват се различни сортове, асиртико, едани, атири, които всяко едно от тях допринася. Тук сортовете. Дзибибо, да, Александрийски мускат, само това е 100%. На остров Самос също го използват, това са друг тип десертни вина, но пак не се бутретизира, по същия начин горе-долу е технологията.
Бутерицизиране става естествено в Сотерн. Там сортовете са Совиньон Блан, Семийон се използва, Мускадел и нещата също стават много елегантни, но са доста по-различни. Някой, ако иска да каже нещо за самото вино, как го намирате? Това е един хубав завършик и наистина не трябва да пренебрегваме тези вина, когато са сервирани с мярка. Сервираме не повече от 50 грама за един хубав завършик. Някой, който не желая десерт, може дори да не използва, да не използва десерт, да бъде самото вино десерт, но пък още по-добре, ако се съчетае с нещо такова, което в момента опитвате. Или с хубави сирена, разбира се. Много финна смокиня, която още когато правихме десерта, я открихме. Конкретно в десерта базата в момента е от бишкоти, които се остават по същия начин така леко да се дехидратират на ниска температура. Следващия слой от десерта е чиз крем. Така може да го разпознаете от базите на чизкейковете, като в случая е използвано вътре в приготвянето на самия чизкейк от самото вино и смокини. Смокинови парченца. Върху самия десерт това е крем фреш, което по същия начин е ароматизирано с виното и съответно за да предаде една свежест, това са ягодите, които са по периферията, така да се каже, на десерта за аромат и за завършек. Многопластово. Намираме го в виното, намираме го и в десерта. Мисля, че това е много важно. Да се покрива, в никакъв случай да не доминира десерта от виното или обратно. Трябва да има хармония, както с всички останали вина. В случая конкретно този десерт съм използвала 3 вида сирена, като крема сиренето Филаделфия, маскарпонето, малко коза сирене, което, така да се каже, доста една лекка солена нотка, може би ще усетите. Приготвила съм го по този вариант, разбира се, както каза, може и с плато сирена чудесно, защото знаете, че по принцип платата сирена се сервират с сушени плодове, мед, най-добре завършени крустини. Така че това вино с такъв тип десерт, или ако желаете наистина да се бъде просто типичния десерт, хубаво да бъде по-лек десерт. На здраве! На здраве!